Напълно ли си искрен спрямо себе си? Правиш ли си собствен анализ и самокритичен ли си? Познавам толкова много хора, които живеят в къщи, които не харесват, карат автомобили, които не харесват, ходят всеки ден на работа, за която не са родени и която ненавиждат, а вечер по на чаша бира ти казват всичко е наред. Оплакват се всекидневно, ти казват всичко е наред. Не е наред. Това е самозалъгване. Нищо не е наред, ако не слушаш своя собствен вътрешен глас. Нищо не е наред, ако не живееш своята собствена мечта. Нищо не е наред, ако не изпълниш мисията, с която си роден на тая земя, да я направиш по-красива, по-добра, да си тук за хората, които имат нужда от теб, да живееш своята собствена мечта. Спри да се самозалъгваш. Спри да търсиш оправдания, а потърси пътища и изживей своята собствена мечта, постигни своите собствени цели.